Аз видях, че блогът ти от 2008 година, обаче ти със сигурност не готвиш от 2008. Та първият въпрос: от кога е готвенето? Откакто се помня. Най-просто казано. Съвсем от малка. Помниш първото нещо, което сготви? Първо нещо конкретно, какво е, не си спомням, разбира се, наистина бях много малка, но много се занимавах с баба ми в готварството съвсем в първите си години, още от 5-6 годишна. И си спомням много ярки така спомени, когато тя правеше питки, погачи, месеше хлябове, такива тестени неща, винаги ми откъсваше едно парченце тесто и ми даваше да си играя с него, като пластилин. Всички деца обичат да играят много с пластилин и съм сигурна, че всички обичат да играят и с тесто. И аз си правих разни мънички питчици, разни плетенички, козуначета, хранех си куклите, готвих им на тях. И тогава се отоплявахме в Бургас с нафтови печки, си спомням. Живеехме в една голяма къща с много високи тавани. Отоплявахме с нафтови печки и аз тези мънички миниатюрни питчици ги печах на плочата на нафтовата печка и след това с огромно удоволствие си ги изяждах. Те бяха абсолютно почернели от мърсотията на детските ръце, от толкова много пипани, игране и така нататък, но това бяха най-вкусните питки, които съм яла в живота си. Значи баба ти те запали за готвенето? Определено баба ми, дължа го на нея. Не само защото тя ме е гледала и много съм се въртяла около нея в кухнята, ами просто като че ли го нося чисто генетично от нея. А за блога? Блога е едно място, където си събрах всички мои рецепти, абсолютно комплектовах ги и ги направих като една виртуална, така да се каже, готварска книга. Това е просто място, където събирам рецептите си. Блога ми е изцяло кулинарен, без никакви отклонения в него. Не споделям никаква лична информация вътре, нито просто не е такъв тип блог. Той си е чисто готварски, хората да искат нещо да видят, как се прави, това. Не мисля, че в един готварски блог е мястото, където да разказваш как се чувстваш днес, пък как си се чувства вчера и има си друго пространство за това. Да. Така че това е просто една готварска книга. И ти хрумна е така изведнъж да почнеш да ти си неща? Не. Преди, понеже ти каза, че от 2008, аз даже не знам от кога, не си спомням точната дата. Значи малко преди това, година може би, съвсем случайно се включих в един от големите готварски форуми, Гответе с мен, като един нормален потребител, като хилядите други, които участват в него. И започнах, наред с всички останали, да си качвам някакви рецепти с мои снимки и така нататък. И в един момент се събраха толкова много мои рецепти, че аз се чудех какво да ги правя и наистина реших да ги прибера някъде на едно място. Затова направих блога, в никакъв случай за нещо друго. Просто станаха много рецептите в Гответе с мен. А фотографията? Фотографията е абсолютно любителска. Правя си я съвсем сама с едно абсолютно елементарно старо фотоапаратче. Нищо не разбирам. Снимам само на автоматична програма. Никаква представа нямам от снимане. Карам си го по чувство. Най-просто казано си го карам както ми дойде така. Понякога се получават по-хубави снимки, понякога не толкова. За съжаление нямам хубава техника, нямам осветление. Обикновено снимам на пурата, лампата, която е под мивката ми. Нямам дори такава настолна някаква домашна лампа. И си личи всички снимки, които са без достатъчно светлина. Веднага си личи лошото им качество. По-хубавите ми снимки са на балкончето сред цветята. Музиката как се съчетава с всичко това? Музиката се съчетава винаги с абсолютно всичко. Не само с готвенето, защото музиката за мен специално не е прекрасното нещо на този свят. И аз мога да го съчетавам с всичко друго, което обичам да правя. Не само с готвенето. Аз много обичам цветарство, обичам приложните изкуства, занимавам се и с такъв тип нещо с ръцете направено, по-скоро казано. Така че съчетаваме чудесно, просто изкуството е много широко. Има много различни жанрове
И кулинарията е просто една част от голямото изкуство. Челото или кухнята? Челото и кухнята много обичам, като се върна от работа, да се забровя, особено в сладкарството. По-скоро така се отморявам, така се зареждам, изключвам всякаква музика. Предпочитам да правя това на тишина, защото има и моменти, където тишината не е хубавата музика. Особено ако си много пренаситено звуци. И отморявам се и се зареждам по този начин с готварството. А сладко или солено? Нямам някакви, кой знае какви предпочитания. Аз обичам да хапвам определено солено. Сладкото, повечето го правя, мога да опитам, но не съм така някакъв любител. Разбира се, в сладкарството човек може да се разгърне много повече, като въображение, като идеи. И затова обичам. Сега, в една пържола с 5 вида сос няма кой знае какво така творческо, докато една торта или един сладкиш може да го направиш един и същи, но да го украсиш, да го декорираш по хиляди начини. Най-просто и образно казвам. Любими подправки имаш ли? Любими подправки? Много харесвам българските подправки. Изключително. Ние имаме фантастична кухня, много хубава, не я подценявам в никакъв случай. Много са хубави нашите подправки. Ползвам ги ежедневно, обичам и средиземноморските, харесвам и източните, по-рядко ги ползвам, защото са много особени и не на всеки му харесват. Подправката няма значение каква е и колко ти е любима, въпросът е тя да подправи ястието, а не да преобладава, да го заглушава. Трябва да остане хубавия, естествения вкус на това, което готвиш, а не да го заглушаваш с много риган, с много мащърка или чубрица, или чесън, или с не знам си какво. То затова се казва подправка, само леко да го подправи. Така че, мой съвет, не предозирайте подправките. Умерено с подправки. Да. Перфектната закуска как си я представяш? Перфектната закуска със сигурност е чаша кафе по пижама на дивана. Това е за ядото. За ядене понякога има, понякога няма. Зависи. Чак толкова много вкъщи не се закусва. Аз съм фен на английските закуски, по принцип, на обилните им закуски, много са хубави. И мисля, че, както казват и всички по света, включително лекари и диетолози, че сутрешното хранене, хубавата обилна здрава закуска е нещо много важно за целия ден. Сигурно е така, надали толкова много го спазваме. Може човек да хапне малко корнфлейкс или някаква филийка намазана с нещо, а дори един айран или чаша кисело мляко е чудесно. Трябва да се закусва със сигурност. Мислиш ли да издаваш книга кулинарна? Ти каза, че блога ти е като кулинарна книга в момента. Да, моята си. Аз вече имам две предложения за кулинарни книги от две различни издателства. Още не сме така решили какво точно да правим и какво да не правим. Нищо чудно, покрай скорошните ми телевизионни изяви в телевизия Ютилисима, предаването, което се казва Юлисима, да се издаде готварска книга с нещата, които съм приготвила за тях. Така че да, имам предложение и сигурно това ще стане. Иска ми се да бъде книга с хубава хартия и, разбира се, хубави снимки, за да е качествено. Храната трябва да изглежда добре на снимка, за да грабне окото, за да нахрани първо окото. Много е важно това. И след това вече това да бъде придружено с съответната рецепта. Затова смятам, че едно готварско издание, едно кулинарно издание трябва да бъде с високо качество. Хубав хартиен носител, с хубави снимки, наистина да има какво да се види, да грабне окото. Но дали това ще стане, дай Боже. Имаш ли си някаква любима рецепта, която така, че всичко си приготвиш? Любима рецепта, чак така конкретно не мога да кажа. Мога твърдо обаче, съвсем убедено да заявя, че любимата ми храна е морската. И с морска храна, като че ли мога да се прехранвам през целия си живот. Дали от това, че съм от Бургас, не знам дали морето има някаква роля в това. Може би. Много обичам морска храна и всичко, което е свързано с морския вкус, страшно много ми допада и много обичам да го готвя и да го хапвам. Нещо, например, виста някоя рецепта ще ни
Разкажеш ли? Няма Няма да можеш да ни покажеш, но поне да ни разкажеш една. Ами каква искате? Сладка, солена, какво искате? Не знам, което се сещаш. Ами, например, мога да ви кажа една много хубава рецепта с козото сирене на Маджаров. Примерно казано. Поздравления специално за двата продукта, които много харесвам. Овчето и козото сирене на въпросната фирма. Една от много любимите рецепти вкъщи е пилешко филе. От бяло месо, разбира се. Много тънко изтънено на шницели. И по средата едно парче козе сирене с печени лешници. Вътре цели печени лешници. Това завито на рулце. Обикновено даже го завивам в лист спанак, за да има и зелено като разрежеш, за свежест, и за да не изтича по никакъв начин плънката. Всичко това увито, тази плънка увита в пилешкото месо и панирано в една хрупкава панировка с много ядки, пак лешници, с натрошен натурален конфлект, с галета и това фритирано просто става великолепно ястие с това козе сирене. Какво за пиене? Червено вино. Категорично. За мен червеното вино, хубавото, плътното, сериозното червено вино, специално пък за сирене, независимо какъв вид е сиренето. Пийте червено вино.